стегна. Аз я прави съм лицето както. Трябва да се вакуумира. Трябва да пънеш с нос, да не мога да ти влезе въздух. Ножи. Ножи сега няма ти трябва. В принцип трябва да имаш точно дължително. Не ще дам кръвя. Как сега ще искам да преш нещо? Аз тук като главен екипировчик на Цецко да е. Тук, защото си издува ръката, часовник ли имаш? Къде е маската? Това минава така. Да, ето. Аз сега ще ги извада. Под колана. Под колана. Готово. Така ли останови вече? Това така трябва да бъде. Ага. Само го стегнеш на ръката сега по някое време. Ще го отпусна сега. Стегни бързо сега. След това да не би да реша да гледа, да не би да тя е много студена. А? Да не би да се такова, набира всяко раз да влезе студената вода. Така добре ли ти е? Леко стъпи, че ще потънеш. Добре. Не. Ръцете ми ще измръзна това. Давай, да. Щягай. Това ти чаща урок. Няма аз толкова измръзнали, нали? Абе, Цецко, другата е търковица, друга без тях. Баланс. Баланс не трябва на тебе, нали? Няма жилет. А? Защото няма жилет. Лец, аз ли визвам първи? Да, това ли е моята маска? Така. Тюк. Нометъра се пъка под колана. Дай да... Асен, ела да го дигнеш шето. Слагай. Кое ще е? Ето ще. А, ето, дай му това. Дайте му да не се бави. Готов ли си сега? Добре. Сега. Автомат. На плюс. Така, стой сега. Манометър. Да мога да си го гледаш колко ти. Пред теб. И това също. А за кое? Това е за жилет. Така, дишай малко. Стой си така по-веко. Така, така седна е там, е. Първо плавно. А се, ела, помагаш. Къде е макарата? Кой скажи си помогна? Плавно. Как? Ето е макарата. О, седна. Пази, нали? Бялската. Да, вържи някой преди това, после. Абе, карабинер, имаш ли някакъв още? Не. Аз си имам един карабинер малко. Дай го. Първо момент само да бъдем много бъдем. Так. Давай. Пример. Ръкавиците. Маски, трябва да отдаде. Абе, правиха го, отвори го, правиха. Цецко, тук ще се плъднеш напред с автомат, с маска. Значи маската я мокриш, плюнчиш. Не ли видя предния път, като става плюнче на маска?
От тази страна? От сами и от сам други. Дай манометър на тия фантофта. Това на кой? На този. Я изведи телефона, го снимаш. На плюс. Като... Автомат? Автомат. Този. Да. Малко да го снимате. Остави го сега на минус. После като пашеш да дадиш, ще дадам плюс. Ай, сам заключи го прибирай.